Една от промените, които направи Игор Йовичевич в своя стартов състав днес, даде своя резултат, отбелязвайки 2 гола. Ерик Маркуш с 2 попадения, тъкмо той играч на матча. Концентрацията, високата преса, изобщо начина, по който успяхте да се справите по-добре с съперник още през първото по време, ли беше в основата на този успех? Ние знаем, че това беше много трудна игра. Професор мандо а женти ентра кум бастанти интенсидад. Знаехме, че ще е с голям интензитет. Импор о ке а женти тиня тренадо. И ние това нещо сме го тренирали. Ке о резултадо я вин натуралменти. И резултатът пристигна натурално. Грасас а Деус пуди ажуда екипа маркано 2 гол. Благодаря на Господ, че мога да помогна на отбора, вкарвайки тези 2 важни гола. И те сайдо ком с 3 пункта, което е най-важното. И най-важното, което е, излязахме с 3 точки. Колко трудно е да съвместявате ангажиментите в Европа и тези във вътрешния шампионат? Играем в Европа и в Европа, къде е мучос партидос. Пунтос, е мучос партидос пунтос, къде е дифисил е тратар кон исо, къде е мучос партидос. А, ю инкаро ком транкулидад. С спокойствие. Е, сей ке аки е ум футбол муто дифисил и също Graças a Deus, pude me adaptar muito rápido. В България също така е труден футбола и благодарение на Господ можах да се адаптирам много бързо. 3 мача ви очакват тази седмица. Всичко това преди след малко повече от седмица да пристигне тук и Атлетик Билбао. Готови ли сте за това, което ви очаква? A gente espera fazer uma outra grande partida. Очакваме да направим голям матч. Contra outra equipe que é muito qualificado, que é o Atlético Bilbao. Което е другия отбор, който е квалифициран, Атлетико Билбао. A gente vai entrar para buscar os 3 pontos e sair daqui vitorioso. Ще излезем да търсим 3-те точки. Благодаря.